Хора, здравейте, играя Block Blast, искам просто да снимам. Няма гледате как се ядосвам. Майка! Значи другия път да изключа камерата и ще играя. И на всеки загубен рунд ще чупя нещо. Пишете в коментар дали искате да играя. И ще радвам много. Съжалявам за че тук шумят някакви лапки. Сме живи и здрави, не мога да правя проблем, все пак съм на една детска площадка. Реших да дойда да снимам. Не мога на никой да му правя проблеми. Тук. Наистина съжалявам за... И че... Много съжалявам и че... Имам само с другия път, че имаме по-интересни видеа. Наистина по-интересни. Просто... Не искам да ме качеството. Другия път, че видя как да изключа камера. Аз имах преди един YouTube канал, но беше на стария ми телефон. Той гръмна. Ах, колко телефона съм имал и ще не мога да ги преброя направо. Ще си оставя Инстаграм, ако искате да ме последвате там. Много ще радвам, ако там ме следвате. Аз ще ги пръскам, направо минавам всеки рекорд. Да си имаме лека рекламичка. Другия път, ако искате, може да играем. Когато искате игра, пишете някаква игра, ще играем. Пишете, когато искате игра, ще гледам да изиграем. Първо не съм съжалявам, че имам реклама, но просто Block не са. Много съжалявам, че имам реклами, за което ще се реванширам. Ай, накрая. Хора, сетих на другия епизод. Коя игра да играем? Пишете дали искате да играем Грани. Пишете дали искате да играем Грани. Гайс. Ако много ще се радвам да играем Грани. Гранушка. Ще се гапим бабичка. Ако искате да гледам. Предполагам, че ще искате да гледате как съм там и тази справа. Грани е страшна игра. И да, ако искате ще играем Грани. Грани твист. Чехол. Хора, нямам търпение да се оправя гумата на мотора, защото в момента ми е лешник и на колелото и на байка ми се спука. На байка ми се спука гумата. Нея днеска я оправих. Мале, кога направих толкова много? Между другото, браво. Те.
Хора, старам да напишете коментар, коя игра искате другия път да играем. Някакъв сериал нещо да направим, ако искате, не знам. Това е само по ваше желание. Шортс, ако искате, мога да пускам някакви шортсове. Просто това ще имам. Повече ще правя този канал. Ще имам един канал за игри и един канал за сериали. И беше яко. Тележката, дай да ти по... Хора, извинете, че спрях видеоклипа, но просто трябваше. Good. Най-накрая good. Трябва да ги изчистим, братле. Братле. Good. Много добре. Братле. Хора. Може ще стане го, ама да сме живи и здрави, прави и кораби. За първи път играя тази игра. И аз чак сега схванах какво трябва да се прави. Така. Хора. Другия път. Братле.
Alright, звините за спирането на клипа. Сега ще играем Грани. Така.